Общински съвет Варна предприе важна стъпка към връщане на базата на футболен клуб Спартак. Местният парламент в Морския град реши да замени своите акции от капитала на спортен комплекс Спартак АД за акциите на Стилиролт ЕАД и Инстрой Холдинг АД в стадион Спартак АД. Така общината ще стане едноличен собственик на капитала на стадион Спартак, в чието активи са включени стадион Спартак и прилежащите му съоръжения и паркинг. Какво означава това за бъдещето на стадиона, коментира общинският съветник от НФСБ във Варна Димитър Карбов. Това, така да го кажа, е преломния момент, в който приключваме с бездействието по темата Спартак. Тоест това ще даде началото и на усвояването на средствата, които бяха обещани от Министерски съвет, разбира се и с така едно сериозно настояване от наша страна. Знаете, вицепремиер Валери Симеонов също беше ангажиран в този казус на Спартак Варна. Така че ние също имаме един така съществен принос в това Варна и Варненската спортна настоятелност да получи 1 милион лева, които бяха обещани от правителството за отремонтиране на стадион Спартак. Разбира се, като говорим тук за ремонтни дейности, тук все още не беше включена и темата, която е свързана с разрушаването на част от трибуните за прокарването на булевард Левски. Но тъй или иначе, ние започваме с това решение да работим по осъществяването наистина на тази амбициозна идея, отново да бъде възроден футболния спорт, отново да бъдат възродени игрищата, на които традиционно се провеждаха и футболните срещи. С решение на Общински съвет Варна ще се сключи договор за замяна, съгласно който без доплащане Община Варна придобива всички акции в новото дружество.